Здравейте! Искам да благодаря за възможността и доверието да споделя за едно изключително успешно сътрудничество, което датира вече повече от 10 години. Името ми е Антон Радев. На 38 години съм, женен с едно дете, второ поколение предприемач и лидер на бизнеси, създадени от двама български предприемачи, Боряна и Иван Радеви. Завърших висшето си образование в Лондон с магистърска степен по предприемачество и мениджмънт. След това работих в водеща финансова компания в Лондон. В световната финансова криза се върнах в България и 2 години черпих опит във водещата консултантска и аудиторска компания PwC, PricewaterhouseCoopers. И от 2011 година се присъединих към семейния бизнес, заедно с моя брат Георги Радев, който е с година и половина по-малък от мен. Семейният бизнес, който е основан от моите родители, е съсредоточен в две посоки, тъй като те са работили самостоятелно един от друг, но винаги с партньори. Евромаркет е водеща компания в България и е лидер в сферата на доставките на индустриално и строително оборудване в България и сервиза. Ние сме ексклузивни представители на водещи световни марки, като Komatsu, които са номер 2 в света, японски производител на строителна техника, Toyota Material Handling, освен че е лидер в производство на автомобили, е най-голямата компания в света, която произвежда складови машини, и Iveco, водещ европейски производител на лекотоварни, тежкотоварни камиони и много други. Моя баща Иван Радев, заедно с трима равноправни съдружници, създаде Union Group, лидер в производство на електроенергия от възобновяеми енергийни източници, има бизнес с отдаване на имоти под наем и единствената компания в България, която предлага круизи по река Дунав. Както споменах по-рано, 2011 година се присъединих към семейния бизнес, заедно с моя брат. Ние стартирахме работата от най-ниските стъпала в иерархията и към днешна дата аз заемам водеща позиция като член на управителния съвет на Евромаркет Груп, компанията майка, а брат ми основно работи в Union Group, също на водеща позиция. Член съм на съвета на директорите на Union Electric, компания лидер в производство на електроенергия от възобновяеми енергийни източници, и оперативно управлявам най-младия член на семейство на Евромаркет, iTrux, която от 6 години е дилър на Iveco в България. Сътрудничеството с групата на Алексиев и Ивайло Алексиев датира вече повече от 10 години, за което ние сме изключително благодарни и доволни. Бих казал, че сътрудничеството ни е позиционирано в няколко посоки. От една страна това е бизнес консултирането, коучинга на лидерите в компанията и екипите, и лично мое менторство, което датира повече от 6 години. В сферата на бизнес консултациите Ивайло ни помогна изключително много да изградим нашата стратегия, как да структурираме бизнеса, за да постигнем дългосрочната визия и цели и ценности, които сме си поставили. Също така ни помогна да изградиме поколение мениджъри, които да управляват бизнеса и техните екипи, като започнахме с диагностициране, къде се намират конкретните мениджъри и техните екипи и тестване на тяхната лоялност, съвместимост в работата, така че да постигнем стратегията, която целим. Освен това, аз вече 6 години успешно и с лекота работя с него, както в изграждането ми на лидер и менеджер, така и в личностното ми развитие, в това да установя своето be и в последствие do have моделът, в това да търся и да намирам баланса между професионалните успехи, личностната удовлетвореност и постигането на личностни успехи. Мога да изредя изключително много съвместни успехи, както по приключването на успешни бизнес делки, привличане на нови партньорства, така и в личностен план това, че за много кратко време се изградих като лидер сред хората, които управлявам, така и сред бизнес партньорите, с които работя, и клиентите. Един от успехите, така, с който най-много се гордея и
до голяма степен дължа на съвместната работа с Ивайло е приза, който получих на конференцията, за която съвместно с него се подготвях в Ню Йорк. Тя беше за следващото поколение собственици и менеджери на семейни компании, организирана от PricewaterhouseCoopers. С драго сърце благодаря и препоръчвам работата с групата на Алексиев и Ивайло Алексиев в сферата на бизнес консултациите, бизнес и персонален коучинг, менторство и стратегическо развитие. Бих казал, че инструментите, с които работи и които е направил като диагностика на екипността и лоялността, работят изключително точно и помагат за постигане на корпоративните и личностните цели и успехи. Благодаря ви!